мен по повод Великденския базар ще бъде организиран от 26 април до 6 май Гергьовден. За момента заявленията, които сме събрали, са около 10 на брой. Великденския базар е организиран по молба на занаятчиите, най-вече от Кръта, които са подготвили ръчно изработени техни тематични неща за Великден и тези, които са с майсторско свидетелство, си произвеждат техни си произведения. Настаняваме другата седмица, четвъртък на 25 април от 9 до 5 и очакваме гостите, които ще пристигнат за празниците великденските, да проявят интерес към Великденския базар, както са се потрудили и нашите занаятчии. Безплатно ли се доставя пространството или се заплаща такса? Не, има такса, която е на ден. Този Великденски базар сме го организирали за целия период, т.е. 11 дена, заради това, че са много почивни дни и предполагаме, че повечето гости, които ще дойдат, са си след ваканциите и те имат три работни дни, т.е. през тази седмица, в които предполагаме, че ще имаме повече туристи в града. За каква сума говорим? Таксата на ден е 18 лева. Т.е. за целия период е 198 лева. За шатър 3 на 3. Благодарим. Ако има друго...